Здравейте, мои почитатели! Днес клипчето ще е малко късо. Искам само да ви покажа къщата си, която много ме кефи. Тук входа си влизаш, много яко съм го направил според мен. Тук вижте прозорците, тук покрива с слабове. Тук има яко барче или нещо. Тук го измислих така да е надолу. Тук там бармана, тук да си пият кафето от барчето или да си говорят хората. Тук горе не съм построил нищо. Ето виждате тук как е яко с слабовете, как се е получило. И тук също нищо не съм построил, но отвънка изглежда според мен много яко. И ще ви кажа нещо смешно. Вижте тук кафявото дърво, как е като се е на отворена уста. Това са му очите, фонтаните, тия двете колонки тук, или каквото и да е, само веждите. И се получава като някакво лице. Да. Обаче доста се потрудих да измисля тази къща. Имате тук всичко е много трудно направено. И аз ще ви кажа довиждане. Довиждане.